Трета? Шампионска титла. Не е ли Да, втора? трета. Жените винаги са правни, така че... Трета. То обикновено, нали знаеш как понякога пише, че жените винаги са отдясно, защото на английски Извинявай. се прави така, просто Да, така. извинявай. 2025 и тази година ставаме. Съгласен Три съм. години подред. Подценява успехите ви общите. Не, Понеже... просто съм сигурен, извинявай. Не, Просто аз съм сигурна, че 2023-та не играх. Добре. Играх с Киро, после следващата фанахме с теб да играем. Защо сте толкова успешни като тандем? Защото с Левичар в двойката е доста различно и той е такъв стил, че доста бързо завършва точките и то почти до мен не се стига понякога и е направо много лесно се играе с него. Ти го приемаш ли като отговорност или просто така си играеш по инерция? Ето, даже не съм толкова съгласен с това, да говориш, защото всеки може да буха, ама нашата... Има химията. Нашата химия още от първата година, дет съм се прибрал обратно в България. Тя ми помогна супер много и ми е като сестра. И така и на масата и това си се вижда. Както и на Петю, нали, дет сме двойка с него, така и с нея. Няма никакво напрежение между нас. Мога и да я напсувам, извинявай, и тя да ме напсува и няма да се сърдим и така играем супер свободно и затова се получават и толкова добри резултати.